Здравствуйте, вот, я зовут Сянков, и дальше играем в шахматы. Мы это за много раз даже не как враг, но лучше играем. И обзор у нас будет здесь 11 минут, 11 минут, 10 минут, знахора. Слышишь, такая, за жлампчик протух с краткий, ну, не знаю, кого ты это пройдем, макнуть, вот, вот, не, не знаю. Ты играл в турнирах, да видно, что такое, что все исправим. Ура. Так, смотри, что... Волтур, это добрый Волтур. Я прыгаю с мачком, и он сай. Моего мечу. Не может он прыгать в сильный дымч. Назад, назад, пацан, назад! Эй, не могу... Ара, что не могу ходить назад, ага. Оп, чао. И кади с кучей. Ты ж такая, не может, не могу играть. Это все, что он еще глядит, как у меня как обеспечено. Ох. Орёй. Мы пытался с мячом, но это не мы заполучало. Ох. Ох, значит. Ем хубав шлем. Ну, ты ему слушаешь шлем, как мой, май, да. Не ты ему друг похуй шлем, как мой, да, ты ему похуй шлем, как мой, ну, курс праздник в смачках. Макар на маку, не знаю как, но в смачках. Так, Давид, рунд второй. По два рунда сам, на первый год загубить, имя второй рунд, а не губы спочили, ты ему третий рунд. И третий рунд загубите, например, оштина, второй раз загубим, губите. Бам. Така. Така. Бам. Бам. В крема, че не кучу. Крем върш. Така в момента. Ох. Их, знаеш. Също така, ако искате, също така, забравих, не кача. Ох. Вот са ми. То си му удара голубчка. Така, също така, забравих да кажа. Съжалявам, че се кача от доста време. Просто, ну... Не сме гръпна вакансия, но... Почувка, не, почувка, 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 си. Ах, цикл. Саш, така, как просто циклаш? О, този тук, този тук е много, не? Този тук е много, много гаден. Хубаво димаш му наби хора. Ой, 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 излезе му, а, къде да спалзя? За този хора. Пиши дома в коментарите, според вас. Този, като мърдиш му би, пишите. Вот это факт, что не мрет на хора. Бре. Бред. Така. Ты про лице упор, хора. Лице упор. Колоски. Ари. Ехихо. Така. Чакаме, чакаме. Фейвиша, чакаме. Ох, ох, ох. Майко, майко. Майко, майко. Колко много пари. И копчета там. Аз буквам дърчам тези за работи копчета. Сега, след... Хочо? Я сейчас собрал хора. Звонок с хора. И... Поделайте из глехи прикола. И не надо дымать. Но, конечно, тяжело за то. Обычно я потерял его. Распарь. За вас жертву всичку и усы, да? Скомбе одно оружие. И трансмай два за джима. Ох, прву. Что ты делал, девушки? Ох, да, я усы. Бля. Искам на това колоска, 950 за да апгрейдна, за да апгрейдна сайти. Па сайти бе, погледайте сай. Така иска 200 да дам, 200 за апгрейд. Дам едно, така, апгрейд. Да, о, о, но не, не, 8 не искам. Така, сега ще взема тук. Взема 20 джима, ще има 16. Джима общо взето, ето. Един, 16. Към. Идем тук и ще играем в момент. Оп. Нека да видим сега какво ще стане. Ще бием или ще ли паднем. Ирун, мирун, кирун. Да видим. Ще убием. Рун първи. Така. Така, извършвам сайте. Грейдим се, да видим. Ще убием. Ух. Хора, сигурно следващия епизод на... Ей бе, ще поиграем в Шарафайт 2.
Оф камера. И хора, ще... Ще си апгрейдим сайта на Макс. Ох. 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 Оп. Оп, криверще. Оп. Оп. Опа, опа. Ще хвана сте. Как прекрасно. Ама чак, а я смогу тут налю. Ага, ети. Оп. И краем. Ще махате грузен. Как? Казах, ще махате грузен понеже. Не мога да се махате, че са грузен. Приясали за свъшки. Тяхто да го говоря. Така. Така, сега хрумът се втори. Ще убием ли? Така, хвай. Ха, бих не може, как не може да го стигне. Ох, ох, е, доста силен димаш направи. Доста силен удар направи. А за димаша не говоря. Даже знам тя са и колко димаш правят, ама неговите салта да ги прави, правят много димаш. О майко, съм много зли. Ай, не мога да е иначе. Ти имаш на сантиметър от голата. Оп. Оп. Комбо 3. И как траш. Бърз, бърз. О, прескочих. Ох, ох, ти много димаш, обре. Трак. Тряс, тряс. Силен димаш. И точно, просто хрома обърна. Има изяди. Къв димич напред, то са хора, направо. Не са димич хора, то са направо пръсна. Тук трябва да го бия, за да не загубя файт. Хора, бе. Обръща се, обръща се, бе. Бам, бам. Кабум. И хора, бе. Хелп, бам, кабум. Кабум. Ау, как му... Как му удар много гадно, хора. Бам! Превъртя се с вина някой го пръсна. Бам! Бам! Се надяваш! Стоп! Ще дам в концерте. Ще успя да убия. Я! О! Скала с круса. О! Бам! Хей, кабум! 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 Ох! Как поплесна! Ха, превъртях са. Хо, па. Ти можеш ли? Ти не можеш да му дадеш. Ох. Ох, ти, ти не взето го смутиш. Сега ще пръсвам бойча. Ха. Их на един сърки с него. О, никак че бойча. Ой, ой. Ох, не. Чакай, не. Не устима номера, не мога да. О. Баце, баце, баце. Пишете. Не, не знам. Напишете му комусанти. Хаштаг. Да? Хаштаг. Не. Не, не, не. Мързал съм. Рък. Рък. Уби. Хора. Много зли хора. Така. Трябва да съм обидето. Роза. Еми. Еми. Кога да се прави? Жълт хора. 275. Еми. Че, да го завършим на почнето място на сезона. Така, сега кликна за, за внимание на епизода. Абе, кликни. Абе, просто... Това ще от епизода, хора. А поделя за канал, за да получавате звук, ако откачвам видео. Защото аз го правя за ваше аз го правя за ваше забавление. За да забавляте, за кефте. И ударете лайка, да стане син. Да стане син, да, да се подуи, да има сини нибе. Зато и да стане синове. Да, да, просто, знаеш как трябва да се ударете в лайка? Представете, това е лайка. Бам! И го научкате. Това ще този епизод, хора. Надявам се да ви е харесал. Бай-бай. И до следващия път. Мисля, къде ми е един.